Сменяме жанра с група Сол Бемол. 9 страхотни момичета и момчета правят тази банда за усмихнатия свят на фънка. С тях разговаря Симона Крушкина. Енергия и усмивки. Така описват себе си музикантите от Сол Бемол. А групата се ражда от само себе си, от любов към музиката. Историята на групата е много интересна. В началото не бяхме въобще в този формат, който в момента ни виждате. По-голямата част от нас бяхме ученици в музикалното училище и най-на шега решихме просто да посвирим заедно. И в процес на работа всеки каза: аз познавам един много добър китарист, доведе него, аз познавам един много добър басист и лека по лека от 5 човека станахме 9. И всичко се промени. И не на шега успяват да спечелят сърцата на публиката. Музиката им е смесица между фънк, сол и R&B. И въпреки, че не може да се определи като комерциална, успява да завладее всеки. Самата вибрация, която носи този стил музика, е доста енергичен, доста танцовален и винаги е бил модерен, честно казвам. Може да не е комерциален, но винаги е модерен точно заради енергията и заряда, който носят. Ние се опитваме да съчетаем нашата музика с комерциалното, така че да бъде възприето от всякакъв вид слушатели и да се носи някакво истинско послание, а не просто някакви нахвърлени думи. Културно послание, а не просто шоу-бизнес. Това ни е целта. Една от целите всъщност. А когато обичаш това, което правиш и работиш упорито, идва и признанието. Споделят музикантите от Сол Бемол. Спечелихме с тази песен "Кажи ми" песен на месец ноември в предаването на Българското национално радио 7 в 11 с Здравко Петров и Диляна Трачева. И все още тази песен се върти там и много скоро ще пуснем и новото ни авторско парче. Следващата ни изява, която предстои, е на 11 май в голям столичен клуб. И за да разберете кой е той, потърсете ни във Facebook Сол Бемол и може да следите наши събития, следващите ни авторски проекти и така нататък. Смятаме, че много интересни неща можете да видите и да очаквате от нас, защото нямаме нагласата да се откажем въпреки това, което ни заобикаля в музикалната сфера. Повече думи са излишни, защото музиката им говори много повече.